Айде ставай, имаш работа. Каква работа, бе, човек? Остави ме да спя, бе. Как каква? Имаш да правиш анбоксинг, взимай веднага. Добре, бе, добре, ставам. Какво пък е това сега? Осъм, Pro Realme. Аха, телефон? Интересно, за първи път виждам такъв. Ще го разопаковам на бюрото, че нещо тук в леглото не е окей, май. Я да видя какво имам тук. Интересно, кутията изглежда огромна. Така. Здравей, добре дошъл в нашето семейство. А тук какво трябва да имаме? Охо. Кълъв за телефона, който е огромен. Опътване. Майко мила, ето го и самия телефон. Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешното видео, в което ще направим анбоксинг, тест и ревю на телефона Realme 8 Pro. Това е телефон с едни доста интересни характеристики, ще разберете след малко. А преди да започнем с ревюто, разбира се, ако искате още подобни видеа, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега да продължаваме. Опаля. Нека видим още какво има в кутията. Едно доста голямо зарядо, което трябва да бъде супер чардж и да зарежда наистина бързо. Предстои да видим. И честно казано, това е от кутията. Ей така, много обичам да отварям нови неща, мале. Уха. Моля? 108 мегапикселова клад камера? Това е първото нещо, което забелязвам. Отзад телефона има много готин текст, който е уникален на допир. Ей, това също ми е друго любимо нещо. Когато току-що отвориш нещо и дисплеят му е направо огледален. Освен това забелязвам, че предната му камера е в левият горен ъгъл. Време е и да включим телефона. И разбира се да си поговорим за неговите характеристики и да го тестваме. България, съгласяваме се с условията. Опции за отключване. Имаме парола, пръстов отпечатък и лицево разпознаване. Топ! Също така имаме опция и да си вкараме информация от старт телефон като контакти и снимки. И сме готови! Нека му поставим и кълъфа за по-сигурно. А сега, разбира се, ще ви разкрия и неговите невероятни характеристики. Първото нещо, което искам да ви кажа е, че може да го откриете в три разновидности. Безкрайно черно, безкрайно синьо и пънк черно. Не знам дали камерата има нещо с имената на цветовете, но както са казали от създателите на телефона, може да заснемете и безкрайното, тъй като тя е 108 мегапикселова. Тя използва Samsung ISOCELL HM2 сензор, което по принцип представа си нямам какво трябва да бъде, но след малко като ви покажа кадри от самата камера, сами ще разберете. Друго нещо, което вече ми говори малко повече, е резолюцията на една снимка, а именно тя може да достигне до 12 000 на 9 000 пиксела. Освен това, камерата разполага с такава смарт технология, че просто няма да имате нужда от обработка на снимките след това. Интересен мод, който не съм забелязал при други камери, е, че този телефон разполага с мод за звезди. И така нататък, като цяло има адски много неща, които можем да говорим за камерата, но мисля, че ще бъде по-удачно да ви покажа с примери, които аз съм заснел, отколкото да ви говоря сухи факти, които няма да разберете. Друго нещо, което бие на очи, е неговата големина. Дисплеят му е 6,4 инчов, което реално представлява 16,3 см диагонал. След като външно преминахме през телефона от камера до дисплей, мисля, че е време да си поговорим и за някои други неща, като батерията, например. Тя е с капацитет от 4500 мАч. Освен това, както казах в началото, телефонът идва и с супер чардж зарядно. Може да го заредите до 50% само за 17 минути, а 47 минути ще ви отнемат, за да го заредите на 100%. Друг плюс към батерията е, че тя разполага с чип, който е на 5 нива и я защитава от прецакването й. След което идва едно изключително важно нещо, което и аз ще тествам на малко по-късен етап от това видео. Неговият процесор, който е Snapdragon 720G.
Далеч това обаче не е обикновен процесор, защото той разполага и с видеокарта, която ще помогне супер много при игрите. Предстои да го тестваме, така че останете до края, за да видите. И последни две неща от вътрешната част на този телефон са неговата RAM памет, която е 8 гигабайта и разполагате с допълнителни 128 гигабайта свободна памет. След като разбрахте какво се крие вътре в него, аз обаче искам и да го тествам, като първото нещо е неговата 108 мегапикселова камера. Така че ще изляза навън и ще тествам камерата на абсолютно всички настройки. И така, ето че вече съм отвън и освен че тествам предната камера, може да чуете и микрофона на телефона. Нещото, което следва да направя, е да тествам камерата на абсолютно всички настройки, като имаме нормален режим, 108 мегапикселов режим, видеоклипове, бавен кадър и това абсолютно всичкото нещо сега ще го тествам. Така че да започваме. И така, следващите тестове, които смятам да направя, са на игри, а именно да видя как те ще вървят на този телефон. Както виждате, първата, която съм подготвил е Asphalt 9. И другото нещо, което ми направи впечатление за този телефон е, че има 5G, което е много яко. Така, преди да продължим, моля само да изключим музиката. Така, ето вече е на 0, че ме притеснява да не получа копирайт на видеото. Така. А ние започваме. Как се кара, бе? Да задържа, за да дрифтвам. Или то само кара? Имам нитро, окей? Тук трябва да дрифтвам. Майко! Нитро? Тук имам опции за два пътя. Окей, завивам наляво. А, не. Трябва надясно всъщност. Окей. Майко мила! Леди, имаме джъмп! О, не, ще скочим, ще скочим! Ще скочим! Не успях да скоча! Ей, тука ще скочим обаче! Като самолет съм! Майко мила! Скачам, скачам! Ето го и финиша! Удри! Сега е време да го тестваме на следващата игра, която е PUBG! Така, трябва да си направим герои. Някакъв мъжки. Я да видим.
Ето този ми харесва, създавам го. Имаме безплатни дрехи. Ей, тези белите ще му вземем. Върви изключително гладко. Здравей, приятел. Скачам, мога да хвърля ябълка. Удри. Мога да лягам. А, и с това тук мога да хвърлям също. Мале, то върви по-гладко, отколкото на компютъра. Изключително впечатлен съм. Добре, излезе ми. Еми, скачам в началото, за да има хора около мен. Все пак не искам да скачам на празно място. Добре, къщите се появиха, парашута се отвори сам. Сега ще гледам да се приземя в тази тук къща. Окей. Всичко изглежда наистина добре. Сега. А, някакъв каца до мен. Този сега ще се окаже някакъв проиграч, нали? Ще ме изкърти. Така, тук има нещо. Взимаме го. Аз взимам всичко, което видя, между другото. Още оръжия. Раница взех. Още едно оръжие имам. Това е добре. Емка и калашник. Скоп. Взех скоп. И медкит. Скопа се сложи автоматично. Ето го. Убих ли го? Убих го! Умри бе! Първото ми убийство! А! Пукат по мен! Пукат по мен! Спри да спринтираш! Спри да спринтираш! Не! Сложи малко спринта без да искам! Лош! Медкит! Бързо! Умри! Умри! Окей! Две убийства! Май ще ставам про играч на PUBG Mobile. Така. Аха, аз до сега се чудех защо стрелям по този странен начин. Добре. Тръгваме с тази гула. Направо ги газя с нея. Ето че съм в една от... А, о! Тука май се умира. Така ли ще играеш, бе? А, убих го! Гад, мръсна! Умираш. Я чакай да смени на калашника. Той е автоматичен. Пукат от някъде. Убих го! 4 кило имам! Не спират да ме пуцат! Умирам! Още един кил! Откъде беше, бе? Прицелвам се. То да не би да умря? Майко мила, 5 кила имам! Въй! Направо ги разкъртих! Амуниции нямам, амуниции! А! Човек! Това няма ти помогне, приятел! Убийства! Удри! Не мога! Така, лутваме и този. Енергийни напитки. И така, зоната вече, както виждате, остана изключително малка. Така, аз се запътвам там. Останали сме едва 17 човека.
Бронята ми е почти скъсана на макс, което значи, че трябва да си търся нова най-вероятно, ако изобщо успея да открия. Отивам към гадка. Гад малка, къде си мислиш, че ходиш? Видяхте? То му напълних камбаната. Мъртъв! Долу! Умри бе! Ей го и приятеля му. Ако мога да намаля сензитивито, ще е много яко. Сигурно може, ама не знам как. Добре, 8-мо убийство. 9-то убийство. Долу! Мачкай! Ето го! Долу! Бум! Ей, не го убих с нея. Рип. Лошо. Мъртъв! Зоната! Добре, с цели 11 убийства съм, останаха само 5 човека. Зоната е при мен. Имам предина. Мога да вляза в една от къщите. Виждате ли някой през терасата? Аз май не. Тук има нещо за вземане. Стрелят! Не! Не мога да го махна! Нещо ми зарежда! Какво стана, бе? А, убих го? А интернета ми прекъсва! Аз в тази стая нямам интернет! Забрай! Олеле, майко! Добре, това е лошо. 12 убийства! 1-1 съм! О, не! Мале! Интернета ми! Моля ти се, не сега! Добре, жив съм. Този сигурно с мишкарство е стигнал до тук. Аз имам цели 12 убийства. А, ето го! Мачкай! 13 убийства! Първа игра! Първа победа! Може да видите, 1300 демидж. Е, това е. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното ревю на телефона Realme 8 Pro. Не знам какво мислите вие, но аз останах изключително доволен. Както видяхте, има хубава камера, има хубав микрофон. Не загря след около 40 минути игра на Asphalt 9 и PUBG заедно. Също така, както видяхте, нямаше никакви дропове на кадри и играта вървеше невероятно добре. Както казах, и още един бонус, телефонът има 5G, което е супер яко. Само че тъй като нямам SIM карта, аз го пробвах на Wi-Fi 5G-то, но рутерът е малко далеч и сигнала на края на играта леко се губеше. Надявам се да искате още подобни ревюта, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!